Здравейте, приятели! Аз съм Анатолий от Реновия и в поредица от няколко кратки видеа ще заснема шпаковането на този двустаен апартамент ново строителство. Апартаментът е издаден на турбозолна мазилка и първото нещо, което правя е, разбира се, да изкуря турбозола. Затова сглавям жирафа, 40 шкурка и газ. Озаглавих видеото "Шкури ли се турбозолната мазилка", защото попаднах на доста дискусии по темата, където колеги спорят помежду си дали турбозола при новото строителство се шкури преди шпаковане или не. Аз се схождам от една много проста логика. И тя е, че винаги здравата шпаковка започва от добре подготвена основа. За съжаление съм попадал на немалко обекти, където след други майстори е трябвало да поправям работата им. И винаги там, където турбозолът не е бил изшкурен и грундиран, винаги шпаковката се лющи и не стои изобщо здрава за основата. Когато шкурим турбозола, премахваме най-горния слой и отваряме порите на мазилката. Така дълбоко проникващия грунт може да навлезе в основата, да я заздрави и да осигури много по-добро сцепление. Освен това, шкуренето премахва дребни неравности, грапавини и леки кривини, които почти винаги остават след измазването. Именно затова тази стъпка не бива да се пропуска, ако искате качествен и дълготраен резултат. След като приключа с основното шкурене, преминавам към обработката на вътрешните ъгли. За съжаление, кадрите някъде са изгубили по трасето, но за прецизни вътрешни ъгли винаги използвам мега якия инструмент на Master Finish. След това се насочвам към обработка на колоните и по-деликатните места. Предвид тяхната форма и за по-голяма бързина, решавам да ги направя с виброшлайф. И тъй като все още нямам циклон, побългарявам фестула, разбира се, като изтупвам турбата и преминавам към финалното почистване. Ето така изглежда част от пръста ми, приятели, и завършената стая. Снимал съм умишлено само хола, защото в другата стая е пълно с инструменти и идеята на клипа всъщност е да се види начина на работа. В следващото видео грундирам, така че не пропускайте.